Аз съм се заглушил. И здравейте Ай, хора, почвай. аз съм Мани и днес ще снимаме на TNT так с Павка. Да, аре, бързо. Аз не знам ти къде си, ама съм TNT-то. Окей, не, TNT-то съм още. Вече не съм TNT-то. И аз вече не съм TNT-то и ме гони TNT. Мене не ме гони никой. Тук ще се кача при топич. Колко съм добър на паркур. Аре, бе. Мале. Павка, ето сте, бе. Не! Павка, не дей да рипваш. Чао, май френто. Мали, ето го TNT-то. Айде, не ме гони, окей. Тук как трябва да се кача? Така. Хоп. Добре. Аз съм на високо. Доста високо. Да, бре, стига съм бега, бе. Какъв стил е? Не ме бутай, бе. Ауей. Не, бе. По-добре да не се бутаме, бе, тапак. Не, бе. Това ме бутна, бе. Бах Аз ти, умрях. купа. Да, бе. Да. Рип Павка 2016 беше. Айде, хора. Павка затвори. Не, Павка е едно друго момче, което се беше заглушило. Съжалявам за което. Сега Павка сигурно ще ми звънне. Да, ето го звънна ми. Ало? Ади ни прецака клипа, ама нищо. Нищо. Няма нищо. Гледай го то как ми... Такова. Добре, някакъв само ме бута. Сега ще му разби устата. Чакай. Макси. Айде. Сега приятно ли ти е, бе? Като ме буташ. Беге пъти, бе. Не ви е приятно, а? Как се качи тук, бе? Качих се, там има едно паркурче. Окей, аз ще не си играч. Поне остана в топ 5 или топ 3. Качи се по-нагоре, качи се най-нагоре. Не, че тук идват някакви, не искам да ме събоят. Така тук да шифна, нали? Добре. Ето го, мали и TNT-то, човек. Аз ще се отправя на тама. Така. Добре, надявам се, че не ме вижда тук. Друга да е TNT-та. Не виждам. Поне аз не виждам. Тук идва някакъв пич. Долу са някакви двама. Ето го TNT-то, видяхме го е там, хора. Леле. Не, нямам, не мога да си го сваля, не знам защо. Диди, това TNT как гони двама, човек. Айде, той е TNT-то вече. Окей. Чек, аз вървя с 50 FPS и въобще не усещам никакъв лак. Всичко ми е перфектно. Съжалявам за предишния клип. За микрофона. Просто надявам се сега да не се чува така гадно гласа и затова не викам, не говоря силно, говоря по-тихо. И да. Аз съм TNT-то, сериозно ли? Бягай. Ей, тапак. Не ме направи на TNT, то гадно. То сега ще ме такова. Но не се да изчезне. С 3 секунди, човек. 2016. Окей, успях. Топ 3, не, топ 4, не, 7 човека сме. Чай, че аз гледам рунд. Окей. Сега направо ще си бягаме, ето така. Кой е TNT-то, бе? Тук след тебе няма никакъв TNT. Окей, че са да... И то пича ще ми вземе там място. Просто трябва да отида, за да се кача. Така, бе. Окей, хора. Така. Сега, понеже сме на училище и ще се... лагна ми. Ще се опитвам да качвам по един клип на... Макси, бе. Как го изпътах? Макси, бе. Махайте се, бе. TNT, да би се река. От бърз качва. Защото тук се бие два. You got wrecked. Аз бягам, защото съм тъглев. Окей. Така. Сега насама. Охо! Не, аз съм ти ето. Не. Пич, не можем такова. Не. Мокни. Няма. Къде е тос? Гони ли ме? Не.
Окей, то с някакъв се качи там горе. Добре, дай аз така да се пробвам. Откъде тук е някакъв път трябва да има. То май се качи там горе, нали знам. Окей, 3 секунди. Моля те, топ 3. Ще стана ли топ 3? Дали хора ще стана топ 3? Миналия път мисля, че бях в топ 5 на 4-то място. Да, в първия ми клип. Стига, бе, човек. Какво? Мокни, бе. Айде, хора, на 4-то място съм. GG. И да, то се видя. Всъщност не сме сигурно, хора. Не, ще ме ударят за 7 секунди. Дай, скачай. 3 секунди, хора, май сме топ 3. И да, окей, топ 3, хора. Супер, трето място, задоволително. Да. В описанието ще има канала на Спайдера. Кой е това, бе, TNT-то? Как толкова си бързо, е? Аз човек ще го гоня. Аре, удари ме. Аз така ще го гоня и ще изчакам като стане 1 секунда. Why no? Курва! Защо, човек? Няма нищо, поне съм на там, на кое място съм, на 3-то. Окей, хора, това беше от клипчето, надявам се да ви харесало и чао!